отиде еба педараса Клеопатра. Нема, Ти знаеш ли го това нещо, ма? Ти знаеш, че на Генчева баща й отиде да спи с Клеопатра, ма? Аз много добре знам, че на Генча баща е по травестите Степана. Еми, сина му за това е на това да реже. Виж, той е. Виж, той е резелък. Виж, той е резелък. Прасето мръсно. Виж, баща му да иде да спи с травестити. То сина му, твоя баща, къде беше клиент на Клеопатра? Видяхте ли хора? Ето, чухте ли сега? И какво викаш, идва Гунди, футболиста, интрига иска да прави. Иска. Що не го направи на шиш, да го опечеш? Защото тя точно това иска. Разбираш ли? А, Иска да ми разбери вечерта, защото ми... Ела да ти кажа нещо, да не ме чуят хората. Заобобяме, че аз правя 50 евро, за 5 секунди съм ги взела сега от клиента. И ми зоба сега тук за 15к гифтовете. Съм пуснала точно за 20 минути лайф. А тя цял ден чака за 20 евро. Ото няма Тия шамо Клеопатра. Ти си на... Да, той ми злобя. Лудо, да не ме чуят хората. Тя много пътна и майче със скандал иска да се тигне. Видя ли ми? Даже на мен. Аз знам. Колко много си ми помагала на мене в личния си живот. Никой с тебе няма как да Добре, кажи ми сега, как завчера ти роди акъла, да идиш и да се мъчиш да ми взимаш победите. Кажи сега.